Здравейте на всички! Уважаеми гости, колеги, за мен е истинско удоволствие да ви приветствам на откриването на книгата на доктор Димо Господинов "Проблеми на доказването на гражданската отговорност в цифровото пространство на Европейския съюз". Димо Господинов, както съм убедена, вие всички знаете, е един изключителен професионалист и академик, който работи на пресечения път на правото и технологиите. Тук в Софийския университет той завършва своята магистратура по право, а след това и докторантура по право на Европейския съюз. Като изследовател в Софийския университет, той изследва теорията на технологичното право, преподава и пише по теми за цифровата регулация на Европейския съюз и на гражданския процес. Освен това, Димо е и съосновател и управляващ съдружник на адвокатското дружество Господинов и Генчев, където той и практикува в сферата на информационното право, интелектуалната собственост и гражданския процес. Всъщност оттам и познавам Димо, като там бях един от неговите първи съдружници. Той веднага ми направи впечатление като един от хората, които имат наистина един модерен и отворен подход към правото и технологиите. Спомням си, винаги ни предизвикваше да мислим как можем да автоматизираме това, което е ненужно, за да можем ние като експерти да отделим времето си да мислим върху ценните неща. И това е нещо, което остана и до ден днешен с мен и до голяма степен промени моя собствен кариерен път, ако трябва да съм честна, благодарение на Димо и неговото отношение към технологиите. Всъщност и аз се занимавам в тази сфера и ще съм безкрайно благодарна. И съм сигурна, че не съм единственият човек, който той е вдъхновил да мисли по по-различен начин и по-модерен начин за това всъщност как се практикува правото днес и какво е неговото отношение с модерните технологии. И всъщност с цялостния си труд, включително и с книгата, за която ще говорим днес, той ни предизвиква всички нас да мислим критично за основните правни принципи и как всъщност те се трансформират от модерните технологии. Ще ви помоля за аплодисменти за Димо. Представянето днес ще има три основни части. Първоначално ще чуем академичната оценка за приноса на книгата към доктрината. След това ще имаме презентация на автора, по време на която всъщност Димо ще ни представи книгата, основните проблеми, които тя поставя и техните разрешения, които са предложени. А пък най-накрая ще отворим дискусията и всъщност ще отворим извън контекста, включително на доказването. Надявам се и с участието на публиката. И ще си говорим всъщност за това какви усилия трябва да положим, за да може човек да бъде господар на технологиите, а не обратното. Сега ще оставя думата на доцент доктор Христо Христев, който е адвокат и преподавател по право на Европейския съюз и всъщност научен ръководител на Димо, а след това и на доктор Анастас Пунев, който е адвокат и главен асистент по гражданско-процесуално право. Добър вечер на всички. Благодаря за поканата да бъда част от представянето на книгата, която всъщност стъпва на основата на докторското изследване, което Димо осъществи под мое научно ръководство. Преди да споделя моето мнение за самата книга, бих искал да кажа няколко думи за самия Димо, тъй като го познавам доста отдавна и за мен е както защитата на докторската му работа, така и представянето на днешната книга са така събитие, което има по-особен характер. Аз познавам Димо още от преди да учи право, след това съответно му бях преподавател, работили сме заедно и в други формати и за мен е много радостно, че той в крайна сметка, освен че реши да се развива по пътя на правото, намери и значението на това да не само работи като адвокат, но и да така влезе по-дълбоко в определена област на правната уредба и то такава, която може би наглед изглежда модерна или лесна, но всъщност има своите подводни течения и самата докторска работа и книгата доста добре илюстрират това. За мен ценното в изданието, което издателство Сиела днес представя на пазара, на първо място е това, че то за първи път в рамките на българската доктрина и в някои отношения бих казал и поне на европейско равнище на тези езици, които аз мога да следя,
английски, френски, италиански, някаква степен испански, се опитва да анализира в мащаб и по-задълбочено влиянието на правото на Европейския съюз, на различни елементи на хармонизирана уредба върху институти от една страна гражданската отговорност, от друга страна върху съществени елементи на гражданското съдопроизводство. Като по този начин всъщност от една страна изследването, което е въплатено в тая книга, има своя принос по отношение на развитието на анализите в полето на правото на Европейския съюз, но от друга страна то със сигурност е ценно и от гледна точка на резултатите на анализ, които касаят това как прилагането на тази хармонизирана европейска уредба се отразява върху националното законодателство и респективно съдебната практика по нейното приложение. Намирам, че книгата е ценна и защото тя илюстрира същественото влияние, което общата европейска уредба има върху развитието на законодателството и на съдебната практика в държавите членки. Не само тогава, когато в една или друга област има предоставена компетентност на Съюза и възможността той пряко да интервенира, като установява общи правила по определени въпроси, но малко или повече представлявал нагледяване на това, което в доктрината на правото на Европейския съюз се нарича spillover ефект или ефект на зъбчатото колело. Това косвено влияние, което приемането на хармонизирани правила в други области на правната уредба може да има, както е случая в полето на в широк план погледнато елементи на гражданско законодателство или съответно на гражданско съдопроизводство. Оттам нататък в изследването и респективно в книгата, която днес се представя пред вас, според мен е ценно това, че тя също така стъпва на сравнителен анализ, като са отчетени елементи на законодателство и практика на други държави членки. От една страна така детайлно проследена практиката на Съда на Европейския съюз в различни области, която има значение по отношение на разглеждания проблем. От друга страна е проследена и национална съдебна практика, доколкото има такава, като по този начин доста полезно се илюстрира всъщност, че правото на Европейския съюз и респективно вътрешното право в различни области не са откъснати херметически изолирани области на правото, а всъщност те взаимодействат по един динамичен начин, който в много голяма степен зависи от работата на съдилищата. Иска ми се и в бъдеще да имаме поводи да се събираме също така, за да отпразнуваме излизането като книга на подобни изследвания, които отиват отвъд строгото фокусиране върху един специфичен въпрос на една или друга област на вътрешното право или респективно на правото на Европейския съюз и които в крайна сметка чрез свързването на тези две равнища на публично-правно регулиране и практика по приложението на приетата правна уредба, в крайна сметка показват, че ние се намираме в една комплексна правна система, която налага да мислим и респективно да подхождаме към прилагане на правото по друг начин. Накрая, мисля, че заслужава да отбележим и това, че Висшият адвокатски съвет е подкрепил издаването на тази книга, като съответно оценил нейната значимост, както впрочем е правил и в други случаи, когато е била търсена подкрепата на органите на адвокатурата, за да могат да достигнат до по-широк кръг юристи, в частност практикуващи юристи, изследвания, които са правени от колеги от гилдията. Няма да отнемам повече време и оттам нататък, ако има повече, ще се включа в дискусията. Здравейте от мен. Преди всичко исках да кажа на Димо поздравления за смелостта, защото тази книга е преди всичко смела. Има умни, хубави, приятни за четене книги на пазара, но има малко смели книги, защото това е един истински интердисциплинарен труд. Един термин, който
на голяма степен е загубил вече своето автентично значение. А автентичното значение на думата интердисциплинарност е да помираваме гледни точки, които не могат да се помирят. И такива изследвания всъщност липсват. В случая е особено осезаема тази интердисциплинарност, тъй като става дума за тема, която е много опасна. Много опасна, тъй като има 3 абсолютно независими отделни гледни точки, които неминуемо се сблъскват. От една страна, първата такава е философската, защото в крайна сметка на чисто философско ниво всеки си задава въпроса как сме доказали нещо и може би всеки осъзнава, че света всъщност се състои от нашите представи от нищо повече, заради което въпросът за доказването се оказва изключително важен философски. На второ място е процесуалната гледна точка, която пък се опитва да се разберем и да умеем някакси да работим с тази ограничена реалност, така че в крайна сметка това да работи в услуга на социалния мир или други подобни цели. И накрая се появява политическата гледна точка, която е така символизирана от Европейския съюз. Всъщност много интересно е за четене това изследване, тъй като дори за не-юристи има един съспенс, има едно напрежение на сблъска на тези гледни точки, тъй като се тръгва съвсем правилно от процесуалната, т.е. от тази, която е по-първа и по-ранна, за да се стигне до политическата, която всъщност е последица и която винаги трябва да бъде тълкувана като последица, а не като причина. Докато пък първата, която е някакси най-обобщаващата, се прокрадва тайно в целия текст, без обаче никога да се говори експлицитно за нея. Така че това е много интересно как всичко тръгва от един много подреден и спокоен свят, в който просто искаме да знаем какво е стандарт на доказване и какво е тежест на доказване. И накрая стига до едно, да го наречем черно слънце, черното слънце на Европейския съюз, което си поставя една много конкретна политическа задача и тя е как всичките тези натрупвания да работят с много конкретната политическа цел да имаме вътрешен пазар. И всъщност вътрешния пазар е така сламката, към която тази книга се опитва да се прикрепи, сламката, към която бих казал, че Европейския съюз отново трябва да се прикрепи и някакси да се върне към това свое най-важно епохално постижение. Така че тази книга би могла да помогне именно за този чисто политически път. И всъщност това е много полезно и много, много важно, много отрезвяващо, особено за нашата катедра, тъй като ние живеем с едно такова успокоение, че имаме закон на 75 години, който ни пази, понеже ние няма какво по-добро да измислим от него. И това е един много тъжен копиум, както е модерно да се казва, защото колкото и съвършен и мъдър да е закона на 75 години, ние имаме едни много обективни реалности, политически, но и фактически, както се личи от изследването, с които трябва да се съобразяваме. Реалността, наречена цифрово пространство. И в този смисъл ние нямаме инструменти за това. Ние трябва да започнем да имаме инструменти за това и по тази причина е изключително притеснително, че това е може би първото такова изследване и също време е изключително важно, че то съществува. Защо казах, че е толкова опасно и защо мисля, че наистина е изключително опасно да се говори на тази тема и затова е изключително важно? Защото сякаш сме свикнали в сферата на правните изследвания ние да получим едни много абстрактни и по тази причина готови за употреба отговори, с които да си служим. Само, че тази тема доказва, че не винаги има такива. Не винаги има такива, защото тази тема работи през най-вече основното фундаментална двойка изобщо, за да има право, и това е правилото и изключението. В този смисъл Димо изключително коректно и последователно разказва. Това е, че някакси разказът за това нещо сам по себе си има научна стойност, защото през разказа и историята на това как сме стигнали от това да имаме толкова много изключения от правилото за тежест и за стандартно доказване, стигаме до един много по-важен извод и то е, че всъщност няма как вече да работим с толкова големи изчистени наративи в абстрактно отношение и по-скоро нещата се решават малко според зависи, което е много притеснително за нас като юристи, но нямаме много други средства, с които да се справим. Тук искам да обърна внимание, че една от големите подтеми на това изследване, което е доказателствената трудност, е институт, който дори не е утвърден. Т.е.
то най-вече немскоязичните автори говорят за доказателствени трудности, но дори те осъзнават, че това е изключително родово понятие, което включва в себе си поне 3 групи случаи. Едната група случаи, които са случаите на информационна асиметрия, започващи от онзи известен пример от Германия с студента по медицина, който съди университета за това, че всъщност се е разболял, докато те са го обучавали. Университета обаче решава не просто да отрече, а да изгори всички документи, свързани с съответния студент и така нататък. Тоест тогава за първи път почва да се говори за информационна асиметрия. Но доказателствена трудност е и ситуацията на трудно до невъзможност доказване, което съвсем не е свързано с информационна асиметрия. И от една пък трета гледна точка, доказателствена трудност е тогава, когато самите факти по своите обективни свойства, и тук най-вече естествено си говорим за вреди, но не само, са изключително трудни за доказване. В смисъл на изключително трудни като вид на факта, не просто като конкретни фактически трудности. Така че ние имаме изключително казуистичен поглед към тези неща. Този казуистичен поглед не е отречен от Димо, което е действително много, много, много смело действие, защото бихме си казали, нека да сложим нещата в кутийки и да дадем един отговор и да приключим, което до голяма степен, за съжаление, е и така, нагласата сред голяма част от съдебната практика у нас. И в този смисъл книгата, отвъд всичко друго, което прави, всъщност ни дава един такъв методологически ключ, че може би трябва да се откажем от търсенето на твърде принципни решения там, където те не са възможни, включително заради чисто обективните обстоятелства, свързани с гражданската отговорност в дигиталното или цифрово пространство. И на последно място, разбира се, няма как да не обърна внимание на това, че има изключително осезаема политическа динамика между това, кое е работа на Европейския съюз и какво е наша работа. Като книгата страни от всякакви много крайни радикални виждания по темата, съответно обаче представяйки проблема напълно коректно. И според мен успеха на тази книга и бъдещето на тази книга зависи до голяма степен от това как ще се развие именно този дебат. До каква степен ние ще сме склонни да приемем, че определени проблеми, свързани с доказването, са наш суверенитет и до каква степен са въпрос на Европейския съюз. Защото във връзка с доказването, във връзка с предмета и стандарта на доказване има много, много силен привкус на суверенизъм, да го наречем, на иредентизъм процесуален, ако щете, при който не сме склонни толкова лесно да отдадем преценката за такива въпроси, които са доста нетехнически и доста по-политически от обичайните правни дискусии на един субект като Европейския съюз. Същевременно обаче, ако не го направим до известна степен, наистина това цялото нещо няма да работи. Просто няма да работи и тогава ще се обезмисли, което някакси налага, независимо колко е непопулярно, да говорим за това, че може би наистина част от тези термини, от тези институции, от тези дискусии, които ние наистина сме свикнали от хилядолетия да ги дискутираме, защото тук се връщаме буквално от римското право и някакси не сме мръднали много от него в чисто правен план. Някакси трябва да приемем, че може би няма как да ги решим на национално ниво. Успех на книгата! Благодаря много за интересния обзор. Сега предлагам да преминем към всъщност самото представяне на книгата. Заглавието е "Проблеми на доказването на гражданската отговорност в цифровото пространство на Европейския съюз". Всъщност, можеш ли да ни избереш защо избра тази тема? Благодаря си, Яна. Преди това искам да благодаря на всички, които сте дошли. За мен е истинско удоволствие да ви видя и чест, че сте уважили това представяне. Благодаря на Христо, Анастас и на Сияна, които са специални хора в моя живот по един или друг начин. Христо ми помогна с въобще да пиша такава книга или каквато и да е юридическа литература. Ориентираме в доста неща. Разбира се, беше мой ръководител през цялото време, докато изследвах и писах. Анастас е един човек, който винаги ме провокира, включително и в това конкретно изследване. Негови трудове са провокирали еволюцията на моята мисъл, за да стигна въобще до това, което сега в момента съм написал, за което му благодаря. Сияна, с нея имаме доста неща споделени, не само датата, на която сме родени,
но и интереса към правото и технологиите. И в момента тя се занимава с един от нашумелите стартъпи за използване на изкуствен интелект в правото, правен интелект, ако не сте го чували. И наистина ви благодаря и благодаря, разбира се, на Софийския университет за това, че е предоставил тази зала. Благодаря на Висшия адвокатски съвет за подкрепата. Тя значи много за мен и се надявам да се подкрепят така и други колеги за в бъдеще. Та на въпроса, така ще застана там, за да може да ви показвам така и вижда се в този екран. Защо избрах тази тема? Всъщност, гражданската отговорност има изключително висока роля в цифровото пространство, но няколко думи за цифровото пространство. То е все по-обемащо или всеобемащо. 72%, това по данни на Евростат, 72% от хората потребяват в интернет, било стоки си поръчват или потребяват някакво съдържание. Това говорим от всички хора, не само най-младите. 45% от бизнеса използва клауд, т.е. вградене в работния процес различно облачно решение. И 13-14% от бизнеса, от всички бизнеси, включително магазинчета и така нататък, е вградил изкуствен интелект, като това са данни от началото на 2025 година, към днешно време вероятно са много повече. Това цифрово пространство е обект на множество регулации от Европейския съюз и от национални законодателства, но така обилно от Европейския съюз. Всички тези регулации предвиждат органи, които трябва да ги прилагат административно, дават възможности за гражданска отговорност по граждански ред. Проблемът с органите, които трябва да прилагат тези регулации, е, че те имат недостиг на капацитет. Постоянно се чуват оплаквания за това, че, например, по GDPR, органите, които са надзорните органи, нямат достатъчно хора, които да обработват всички жалби, тези хора не са достатъчно добре подготвени и в резултат активността е ниска и от първите акции от началото лека по лека заглъхнаха. Същото нещо е с акта за цифровите услуги, Digital Services Act, където по последни данни има много държави, в които дори регулаторите, които са определени да ги прилагат, нямат специално назначен персонал. Това включва и Българската комисия за регулиране на съобщенията. Да не говорим за акта, който трябва да се прилага от 2026, поне за сега, акта за изкуствения интелект. Там повечето държави в Европейския съюз дори не са определили органи, които да ги прилагат. Тоест, ако разчитаме на публичното прилагане на тези актове, може би няма сме много доволни от резултата и всъщност големите амбиции на цялата тази европейска и национална регулация ще останат само на хартия. И това поставя въпроса за отчетността, а именно действително ли всяко действие, което се случва в дигитално пространство, в цифровото пространство, може да има последици. Тоест това място на законност, на право ли е или е място, където е дивия запад и всеки прави каквото си иска. Отговорът на този въпрос, ако не могат да го дадат регулаторите, могат да го дадат съдилищата чрез гражданската отговорност. Тези, които са пострадали от това, което се случва онлайн, могат по своя инициатива да съберат доказателства и да си докажат пред съд. Това, разбира се, е на теория. Какъв е проблемът с това? Има най-различни проблеми с гражданската отговорност. Тя е по принцип универсална, няма изключени от нея области от обществения живот, включително цифровото пространство не е изключено. И някой ще каже, какъв е проблема? Доказвате си противоправното поведение, причинно-следствената връзка, вредите, вината, да кажем, се предполага и всичко е наред. Проблемът, има много проблеми в това, но така един от най-съществените е проблемът с доказването. Той има така две основни проявления. Първото проявление е неизвестност или неразбиране на фактите, което в определени отношения е наречената информационна асиметрия, за която Анастас Пунев спомена. Това е, ако искаме да докажем каквото и да е в съда, знам, тук имаме практикуващи колеги достатъчно, знаете, че трябва да познаваме фактите, които съставляват правото, което претендираме. Тоест, ние трябва много добре да опишем
това, което се е случило и да представим съответно доказателства, за да си изградим нашата доказателствена теза и да я защитим успешно в съда. Това много трудно става с технологиите, тъй като голяма част от нещата, които се случват под капака на устройството, ние не ги виждаме и не ги разбираме. Така, ако се шофирате автомобила, който има някакви автономни функции, той изнъж реши да завие наляво и да се забие в дърво, вие нямате представа дали това е сензор, който се е счупил, дали това е проблем с софтуера, който е за управление, дали това е проблем с данните за навигация, които се получават. И всеки един от тези проблеми и трябва да бъде описан по принцип, нали, за да се реализира гражданската отговорност. Това много често или не е известно въобще като факт, е скрито от търговската тайна, или е неразбираемо за повечето хора. Това е първият проблем. Другият проблем е свързан с отдалечеността на доказателствата. Ако представете си в една ситуация, в която се разхождате по улицата, се хлъзвате на лед и падате и си чупите ръката или се спъвате в счупена плочка, то плочката и леда, които са причинили това, което е станало, се стоят на земята в публичното пространство и винаги могат да се намерят свидетели или да отидат да се съберат доказателства от място, където това е станало. Не е така в цифровото пространство, което за разлика от другото пространство е частна собственост обикновено. Знаете, всеки от вас под някаква форма е имал отношение с Фейсбук или някакво събитие, което се е случило, например, в Фейсбук. Там, ако някой, например, разпространява фалшива новина или клеветническа информация, данните за това кой е той, какво му е било поведението, че това действително го е казал и го е разпространил и така нататък, не са на улицата, а са на някакъв сървър, възможност някъде по света, навсякъде по света да бъде, и примерно в Калифорния. И това на практика означава, че вие преки доказателства за това каквото се е случило, обикновено не разполагате с такива преки доказателства и при отговорността в цифровото пространство много често се ползват косвени доказателства. И там трябва да убедим съда, доколко това е достатъчно убедително, за да е сигурен в това, което се е случило. И изводът от това е, че в цифровото пространство фактите принадлежат на инфраструктурата и този проблем трябва да бъде по някакъв начин разрешен. Да, супер. Споменахме доста проблеми, както регулаторен капацитет, така и за самото доказване. Как всъщност книгата ни помага да се справим с тях? Как книгата решава проблема? Всъщност трябва да направя уточнение, че не книгата решава проблема, а хората, които евентуално ще прочитат книгата, ще решат проблема. И тук е време да кажем за кого е тази книга, кой се надявам да я прочете и евентуално да реши тези проблеми. На първо място това е законодателя, който трябва да осъзнае какви са проблемите пред доказването на гражданска отговорност и с помощта на различни законодателни механизми да модифицира гражданската отговорност, така че тя да бъде по-ефективна и да може да бъде реализирана на практика. Това трябва да бъде много внимателно и много прецизно, тъй като трябва да се балансират интересите на пострадалите с желанието ни да стимулираме иновациите, растежа в Европейския съюз, особено много актуална тема. Тази книга помага на законодателя с познания за тежестта и стандарта на доказване и отклоненията от общите правила на тези понятия, чрез които те могат наистина много фино да модифицират гражданската отговорност, така че тя да изпълнява и икономическите им цели и целите, които са свързани с опазването на правата и интересите на гражданите. Другите хора, които ще решат проблема, това са съда и регулаторите. На съдилищата и на регулаторите е възложена тежката задача да прилагат едни нови норми, които много често самите законодатели не разбират какво е тяхното значение, и съда и регулаторите трябва да ги приложат към фактите от действителността. Това е изключително тежка задача. Още по-тежка е задачата, когато трябва да се прилага заварената правна рамка към тези нови реалности и да не се позволява формализъм или така традиционни разбирания да нарушат справедливостта.
За съдиите и за регулаторите тази книга ще бъде полезна с това, че съдържа първо задълбочен анализ на основни понятия, свързани с доказването на гражданска отговорност в цифровото пространство и така един доста обилен преглед на съдебната практика, както на Съда на Европейския съюз, така и на национални съдилища, държави членки, включително и България, където има такава. И третата група, тя е може би най-многобройна сред нас, това са адвокатите и юрисконсултите, тези колеги, които работят в компании. Те трябва да познават изключително добре и материално-правните, и процесуалните предпоставки за осъществяване на гражданската отговорност, за да могат правилно да представляват и да опътят своите клиенти или да предупредят други клиенти, които биха могли да нарушат нечии права от възможността да се ангажира гражданска отговорност. За тях тази книга е един справочник, един пълен преглед на фактическите състави, специалните фактически състави на гражданска отговорност в цифровото пространство, с преглед на практика, с множество практически съвети и идеи, които те могат да приложат, така че да бъдат по-адекватни на новите фактически отношения. И как става всичко това? Ето малко за структурата на самата книга. На първо време, в първата си част, тя се занимава с въпросите за тежестта и стандарта на доказване като общи процесуални въпроси. Тежестта и стандарта на доказване, най-грубо казано, определят кой какво трябва да докаже и колко трябва да докаже. Тежестта, т.е. разпределянето на тежестта на доказване определя кой какво доказва, а стандарта на доказване, това е малко по-непознато понятие за българския процес, определя колко доказателства трябва да бъдат представени, за да може да счетем един факт за установен пред съда. Това са известни най-вече като правилата за пълно главно доказване, насрещно доказване, обратно и така нататък, преки доказателства, косвени и така нататък. Тук за стандарта специално имам оригинално разбиране, което вижда стандарта като комплексно понятие, съставено от 3 подпонятия. Това е степента на убеденост на съда, доколко съда трябва да е убеден. В българското право общото правило, че той трябва да бъде сигурен. Другият елемент е възоснова на какви доказателства той може да основава убеждението си и как той оценява доказателствата, т.е. въпросът е оценката на доказателствената им стойност. Всяко едно от тези понятия, тежест и стандарт на доказване, има общо правило, което е извлечено чрез анализ на множество разпоредби, най-вече от правото на държавите членки на Европейския съюз, и отклонения, които отклонения представляват най-често срещани законови оборими презумпции, но и други понятия като фактически презумпции, правомощия на съда, които се използват за отклоняване от общите правила, да кажем, на стандарта на доказване. Всички те са разгледани подробно с множество примери и извадки от съдебната практика. Изводите от тази част са, че тежестта и стандарта на доказване са основни проблеми на доказването, които определят в много голяма степен, могат да определят съотношението на силите в началото на един съдебен процес. Отклоненията от тежестта и стандарта на доказване са мотивирани с определени политически, процесуални или вероятностни съображения, които са разгледани подробно. И поради своята гъвкавост и своята вариативност, те могат да се проявяват в най-различни форми, отклоненията. Те са предпочитан инструмент от европейския, а и от националните законодатели за модифициране на гражданската отговорност, като това се прави, ако са налице важни обстоятелства, и едно от такива важни обстоятелства са естеството на отношенията в цифровото пространство. Следващата част на книгата се разглежда въпроса за това какво е цифровото пространство. Това е част от вътрешния пазар на Европейския съюз. Негов обект, т.е. то е обект на дигиталната политика на Европейския съюз. Т.е. всичко това, което
вероятно чувате за нови регулации, за изкуствен интелект, за дигиталните платформи, за защита на данните, за електронната търговия, за цифрово съдържание, цифрови услуги и така нататък. Всичко това е дигиталната политика на Европейския съюз, която е нормативна, ненормативна и така нататък. Обект на нея е цифровото пространство. Тоест това е едно виртуално пространство, което обаче се третира като вече някаква обособена част от вътрешния пазар на Европейския съюз. И си има свои специфики. Една от тези специфики са специфичните предизвикателства при доказването и осъществяването на гражданската отговорност. Както споменахме, информационната асиметрия, въпроса с близостта и отдалечеността на страните от доказателствата, съображения за управление на риска, прехвърляне на риска на обикновено по-силната страна, съображения обаче и за стимулиране на иновациите и растежа. Всичко това е една плетеница от съображения, които трябва да се разбират, за да ни дадат контекста на специалните правила за уреждане на гражданска отговорност в правото на Европейския съюз, които Европейския съюз си позволява да приема поради при условията на субсидиарност и пропорционалност, тъй като е решено, че гражданската отговорност е основен стълб на действителното, реално прилагане на правата, които Европейския съюз дава чрез тези регулации. И тук съм разгледал в така най-обемната част, третата част, 3 области на регулация, в които има специални правила за гражданска отговорност и съответните специални правила за доказване, които се съдържат в тях. Това са областта на защита на данните, където са актовете GDPR, LED директивата, това е за криминално преследване. Регламентът, който е за органите на Европейския съюз за защита на данните и разбира се българския закон и практика, закон за защита на личните данни. Втората област е за защита на потребителите. Там имаме директивата за цифровите услуги и цифровото съдържание, директивата за продажба на стоки, където ни интересуват стоките с цифров елемент. Те са част от цифровото пространство. Също така директивата за платежните услуги, PSD2 и съответните български закони, които няма да ги произнасям, че ще си оплета езика, по тяхното приложение, съответно практика на българските съдилища, както и на Съда на Европейския съюз. Третата област са изкуствен интелект и възникващи технологии. Там имаме все още неприлагащия се AI Act или акт за изкуствен интелект, както и актове за секторни за правила за безопасност, които всъщност са тялото на тъй наречената дължима грижа, която трябва да се прояви и която е всъщност компонент от вината в гражданската отговорност. Там имаме и все още действащата директива за отговорността за вреди от дефектни стоки, която е от 1985 година, като говорим за старо законодателство, и новата директива, която беше приета миналата година за отговорността за вреди от дефектни продукти. И това има значение, която все още просто не е влезна в сила, не е и транспонирана в българския закон, разглежда се и българската практика, закон за защита на потребителите. Във всяка една от тези области се разглежда общият контекст, който е политиката на Европейския съюз. Защо въобще Европейския съюз е решил да регулира въпроса с гражданската отговорност, какви са целите, които се преследват, с което се дава възможност да се интерпретират следващите 2 точки, а именно фактическите състави на гражданската отговорност. Във всяка една от тези области са разгледани кои са фактите, които трябва да са налице, за да се осъществи гражданската отговорност с интерпретация на Съда на Европейския съюз, национални съдилища, доктрина и специалните правила за доказване, с които се модифицира гражданската отговорност, така че тя да може да бъде на практика изпълнена. Какви са изводите от тази част? Ще ги споделя с вас. Във всяка една от тези области има специални правила за доказване, с които се модифицира гражданската отговорност в посока да се облегчи
най-често реализирането и от пострадалите и да се затрудни защитата на по-силната в икономическо и информационно отношение страна. В различните примери, които са разглеждани, има различни степени на модификация. Имаме силна модификация, при която имаме обръщане на доказателствената тежест на определени факти от фактическия състав на гражданската отговорност, заедно с така по-строг стандарт на доказване, какъвто е примера с GDPR, например. Има случаи, в които имаме изключително строг стандарт на доказване, без да имаме обръщане или някакви отклонения от разпределението на доказателствената тежест. Имаме така средни случаи с различни оборими презумпции. Имаме по-леко облегчаване, което е свързано с смекчаване на стандарта на доказване. Имаме обаче и доста области в цифровото пространство, които не са обхванати от тези специални правила и за тях става дума, макар и по-периферно. Това, например, са отношения, при които са претърпени вреди от, например, изкуствен интелект, но тези вреди не са в обхвата на директивата POD2, т.е. не са вреди върху живота, здравето или имуществото, а са, например, дискриминация, която редовно се случва чрез най-различни алгоритмични решения в съвременната платформа на икономика. Например, водач на Uber, който не получава повиквания, защото поради някаква причина е дискриминиран от алгоритъма, или търговци, които са дискриминирани от алгоритъма на Амазон и така нататък. Това са въпроси извън с разгледаната регулация. Те нямат все още специални правила за тях. Има и други, като например разпространение на увреждаща информация онлайн, клевети, знаем, това са неща доста често срещани в практиката. Те не са със специални правила. Какво правим там? Това, което можем да направим и за което Анастас спомена също, това е да прехвърли малко отговорността върху съда. Съда може при определени обстоятелства да смекчава стандарта, когато са налице материално-правни или процесуално-правни основания за това. Разгледани са кои са материално-правните или процесуално-правните основания, като има и включително практика на Съда на Европейския съюз, която подкрепя подобен род интерпретация, така да кажем. И според мен това също е правилното развитие на нещата. Съда може да смекчава стандарта, може да прилага фактически презумпции в определени ситуации, може да приема някои неща за доказани, въпреки че не е абсолютно убеден от доказателствата, за да преодолее проблеми като информационната асиметрия или отдалечеността от доказателствата. Например, много по-често може да се използва искането на информация или обяснения от страната, която е по-силна, и да се интерпретират отговорите, които тя е дала евентуално в нейна вреда. Когато доказателствата се очаква да са при нея, е нормално тя да, ако е заинтересована наистина да се разкрие истината по делото, да представи доказателства за това. И това са ми изводите. Добре. Разбрахме всъщност колко са важни специалните правила относно доказателствената тежест и стандарта на доказване. Можеш ли всъщност да ни кажеш как реално доказваме събитията в цифровото пространство? Разбира се, това е доста интересен въпрос. Как на практика се случва това доказване и това е един много така популярен въпрос, много предизвиква доста интерес, свързан с използването на електронни доказателствени средства, тъй като разбира се, тази правилна оговорката, че събитията, които се случват в цифровото пространство, по никакъв начин никой не ги ограничава да бъдат доказвани единствено и само с електронни доказателствени средства. Те могат да бъдат доказвани по всякакви начини, но електронните доказателствени средства обикновено имат най-висока доказателствена сила. Те потенциално са преки доказателства, но дори и като косвени пак имат висока доказателствена стойност. И въпросът е какво са те. Това е, което се разглежда в последната част на книгата. Как се разграничават от различни понятия, дефиницията, каква е нормативната уредба и така нататък.
Освен това, въпросите за допустимостта и тяхната автентичност са особено интересни. Все още има така смут по въпроса какво можем да представим като доказателства в съда и какво трябва да се приеме и да се допусне и какво не, при какви обстоятелства. Отговаря се на този въпрос и въпроса за автентичността на електронните доказателствени средства, което понятие автентичност не е равнозначно на автентичността на писмен документ, а има собствен смисъл, който обаче има голямо значение за доказателствената стойност на електронното доказателствено средство. И разбира се, огромният въпрос за достоверността на електронните доказателствени средства, който всъщност е най-практическия въпрос. Какво е достоверността? Защо трябва да се доверим на едно електронно доказателствено средство? Какви са проблемите да се доверим? И какви аргументи биха убедили съда да го направи с множество практически съвети и примери, включително даже от българската съдебна практика, която между другото не е бедна в това отношение, за установяване достоверност на електронни доказателствени средства. И с това най-практическата част от тази книга приключва. Благодаря ви за вниманието. Преди да продължим към дискусията и отворената част, бих искала да дам думата на адвокат Валя Гигова, която представлява Висшия адвокатски съвет, да каже няколко думи. Здравейте, колеги! Като гледам тук, май съм най-старичката. Да, така изглежда. И сега много се радвам, че говориха преди мен други колеги и най-вече колегата Господинов, защото сега ще ме разберете много добре това, което казвам. Във Висшия адвокатски съвет аз отговарям за подкрепата, която оказваме. Тя е финансова, интелектуална, емоционална на колегите, които пишат съчинения, посветени на правото. И сега ще си споделя моето възприятие на тая книга и какво на мен ми се случи, за да ви потикна да я прочетете, но може би по други причини. Значи, като дойде тая книга, аз като и видях заглавието, като си представите, нали, колко аналогов човек съм, просто се ужасих. Викам, аз те другите работи ги чета. Разбирам, но сега какво ще правя, не знам. А как ще го обясна после за 5-10 минути, като го докладвам на заседание, това е още по-трудна задача. И почнах така да чета анотации и работи. Първо да кажа, че сте ми измамили благородно. По-малко обещахте, повече сте написал и повече сте издал. Така става винаги, да, защото в това, което аз съм чела, книгата имаше 3 глави. И първото нещо беше ужас. Само като я прелистих директиви, регламенти, направо смаях се, препоръки на съвет на министри и какво ли не. Обаче аз от тази работа много не разбирам, защото съм специалист в друга сфера. Обаче почнах да я прелиствам отзад напред. Това беше много умно. Защото и вие може да я четете така, защото общите проблеми на електронните доказателствени средства са нещо, с което няма начин някой да не се е сблъскал. Така че това е един много правилен подход, тази книга да се чете отзад напред. И аз ви го препоръчвам. Но той е хитър. Написал първата част, която пък е проблеми на доказателствената тежест на доказателствата и така подвежда читателя да стигне до там, докато стигне до най-сложеното, което поне за мен е сигурно ще остане дълго време неразбираемо, а това е всичко, което е свързано наистина на плоскостта на цифровото пространство. Това беше, първото беше ужас. Почнах да я чета и тогава дойде възхищението. Към Боже, какви млади умни хора има. Па те и адвокати, освен това. Към значи постижението на всеки един адвокат, колеги, постижение за цялата адвокатура. И затова ние трябва да бъдем много щастливи като адвокати. И накрая дойде чистата, тя е интелектуална, емоционална и голяма професионална радост, че адвокатурата пак е на първо място. Да сте чули, няма да обиждам колеги съдии, приятели са ми, ама кажете ми, кой винаги е първ във всяко нещо? Адвокатурата. Защото ние помагаме и учим съда. И когато съда греши, да знаете, греши и благодарение на нас. Защото понякога го подвеждам. В настоящия случай няма подвеждане.
Много се радвам, че сте написали нещо, което е полезно, което може да предизвика интерес и най-вече може да служи в ежедневието. И аз, за да не ви досаждам, ще ви кажа, че аз вярвам в принципа на синхронността. Не знам дали той работи при нас, при вас, при мен работи страшно. Като тръгна нещо да правя и което не ще да го правя. Не ми се чете, не ми се занимава, всичко започва да се върти около него със страшна сила. То не бяха дела с Viber съобщения. То не бяха плащани от различни IP адреси през 5 минути. Изведнъж всичките дела в офиса се оказаха цифрови. Така че ви благодаря, защото ползата за мен е много голяма. Надявам се за всеки един от вас. На добър час предизвиквам абсолютно всички други колеги да пишат, да творят и да ни предизвикват по този начин. Защото със всеки изминан ден, заедно с вас, ние научаваме нови неща. Тези нови неща ни правят не само по-добри юристи, но и по-добри хора. Защото разбираме по-добре този свят, в който някак сме принудени да живеем. Благодаря отново, за нас беше чест. Благодаря. Сега минаваме към последната част, която е отворената дискусия. Темата ни е: трябва ли да положим усилия и какви, така че човекът всъщност да бъде господар на технологиите, а не обратното. Ще ви помоля също в дискусията да се включите и вие. Това е целта, да можем да направим нещо по-активно и с вас и да извлечем най-полезното. За да отворим дискусията, първо да попитам всъщност по какъв начин книгата ни помага да разберем как човекът може да бъде господар на технологиите. Всъщност въпросът с гражданската отговорност, с който започнах, гражданската отговорност оправомощава гражданите по частен път да защитават правата си. Истината е, че ние имаме доста права, които можем да противопоставим, така че да не бъдем обект, а да бъдем субект на технологията. Разбира се, големите пречки пред това са неразбираемостта на технологията. Няма как да бъдеш господар на нещо, което не разбираш. Това, което книгата прави, е поне да смекчи този проблем, като даде възможност, дори и да не разбираме технологията, да можем да искаме пари от тези, които я управляват, и по този начин да ги накараме превантивно, тези, които разбират, да се погрижат така, че ние няма да пострадаме от нейното отбравянето с нея. И аз наистина виждам едно бъдеще, в което именно с искове, с работата на съда, с работата на адвокатурата, с работата на много активни граждани, хората, които взимат решение какво да се случи в цифровото пространство и дали да пострадат правата и интересите на много граждани, ще имат поне едно на ум с това какво следва. Разбира се, книгата не е така активистка само, има и много практически съвети за всякакви други въпроси, включително тривиални спорове между граждани и бизнеси. Но от тази гледна точка считам, че тя помага за тази визия. Добре, благодаря. Имаме ли към момента въпроси на публиката или да продължим с нашите? Ако няма, ще ви помоля да си мислите, докато аз искам да задам въпроса. Говорим постоянно, както виждаме всички, наистина технологичните промени се движат с огромна скорост, буквално всеки ден излизат нови неща и всъщност има една такава дискусия, не се ли движи всъщност технологията твърде бързо и правото да върви малко зад нея. Всъщност, какви са твоите наблюдения относно този проблем? Проблем ли е това всъщност и можем ли да направим нещо относно това, включително и в сферата на доказването, за която си говорим? Бързото движение на технологията със сигурност е проблем за законодателя, тъй като нормите са предназначени да уреждат трайно обществени отношения. Когато тези обществени отношения се променят твърде бързо, то тази трайност естествено е предизвикана най-малкото. Считам, че в това отношение европейският законодател е достатъчно разумен, или поне така се е проявявал до сега, и приема норми, които са технологично неутрални, които могат да се прилагат по изненадващ начин. Пример е GDPR, този регламент, който откакто е
предложен и приет, са минали вече много години, доста неща са променили, той все още е приложим, макар и да носи критики за някои неща, но със сигурност бързото движение на технологиите затруднява правоприлагането, а това е много голям проблем за хуманизма и за човечеството, тъй като правото е това, което гарантира, може да звучи прекалено в момента, но гарантира властта на човека над технологията. Тази власт не е неоспорима и не е неоспорена. Все повече е оспорвана, но именно правото, като механизъм, който разчита на свободната човешка воля, на възможността ни да изберем дали да изпълним едно правило или да го нарушим, дали да изпълним едно задължение или да го нарушим, е изключително човешка по своята същност. И затова, отстоявайки правото, ние всъщност отстояваме човека, а всякакви бързи движения на технологиите, за съжаление, предизвикват допълнително и се надявам да се справим. Има ли коментар от останалите или? Да. Безспорно, мисля, че трябва да се поставя акцент върху това, че през доста значими с оглед на вътрешното право и правораздаване въпроси, в книгата и преди това докторското си изследване, Димо е онагледил значението на неприемането на специална европейска регулация, която се опитва да вкара в една ефективна рамка цифровото пространство. И това касае не само всъщност различни правоотношения, свързани с гражданския или икономическия оборот, както по-скоро го нарича правото на Европейския съюз, но и изобщо действителност опита през регулирането на икономически по своя характер отношения всъщност да се създаде една нова правна инфраструктура на тази всъщност паралелна реалност, която възниква в резултат на цифровото пространство. Особено красноречив пример в това отношение за мен е регламента за цифровите услуги. Сега, как в перспектива това ще сработи на практика, предстои да видим, тъй като има редица държави, включително и нашата, в които, за съжаление, законодателя, подзаконовия регулатор, поне за момента, не са на висотата на предизвикателствата, пред които сме изправени. Не просто не е осигурен необходимия административен капацитет на органите, които са натоварени да осигурят прилагането на тази уредба или защитата на личните данни, ако се върнем малко по-назад, но и изобщо не се извежда в приоритет това да се гарантира ефективното прилагане на това законодателство. И се надявам, че през практическото нагледяване на значението на различни елементи на тази нова европейска уредба, която се опита да отговори на предизвикателствата на цифровата революция, включително в нашата страна ще бъде така предизвикана една по-ангажирана реакция и ще се вземат съответните и правни мерки, свързани с изграждане и развитие на административен капацитет. Това със сигурност ще зависи от нашите реакции, които под една или друга форма сме ангажирани от другата страна на барикадата, представлявайки частните интереси. Ще зависи от нас, от степента, в която се използва тази уредба, евентуално натрупана в перспектива практика на Съда на Европейския съюз, за да бъде стимулирана реакцията от компетентните органи. Ще зависи, разбира се, както и Димо поставя акцент от подхода на съда. Към него могат да бъдат отправени критики, но със сигурност, според мен, той е доста по-на висотата на предизвикателствата, пред които сме изправени, поне до сега, отколкото законодателя или в много случаи подзаконови регулатор. Ще помоля пак, ако има въпроси, защото се движи малко назад с времето, така че да, имаме. Идеално. Отварям директно. Добър вечер. Мерси за интересното представяне до момента. Един въпрос. Беше спомената спецификата на иновациите и растежа в контекста на тежестта на доказване. Къде е пресечната точка, специално с иновациите и растежа, и дали има практически примери в книгата за тази специфика конкретно?
Всъщност, съображението за иновации и растеж може да отворите всеки един акт на Европейския съюз в дигиталната политика. Дори GDPR, който не е на основание развитие на вътрешния пазар, всеки един акт има съображение, че правата на гражданите трябва да бъдат балансирани с иновациите и развитието на технологиите, което се отчита като безспорно, потенциално обществено полезно нещо и аз в това не споря. А в книгата практически примери има много, свързани с когато се разглежда политиката на Европейския съюз по отношение на гражданската отговорност, защо е избран един или друг инструмент за модификация и съображенията за това да не се наказва твърде много бизнес обикновено са в посока дайте да измислим нещо по-така средно. Например, да не се предвижда стриктна отговорност, а да се предвижда виновна с обърната доказателствена тежест. В случая с GDPR. Примерът е, че ако отговорността беше обективна, тя се носи само за риск и всъщност това не стимулира по никакъв начин администраторите да предприемат дължимата грижа за осигуряване правата и интересите на субектите. Докато виновната отговорност с обърната доказателствена тежест ги стимулира, тъй като те могат във всеки един момент да демонстрират, че са предприели необходимите мерки и тогава да се освободят от отговорност и това им дава много голяма, освен стимул да прилагат правилата, но и много голяма правна сигурност. За разлика от обективната отговорност, която е рискова. Днес може да има много пострадали, утре да няма никакви пострадали, никой не знае. И виждаме такива съображения доста и в по-модерното законодателство с отговорността за вреди от дефектни продукти. Там имаме много интересни нововъведения по отношение на отклонения от тежестта и стандарта на доказване. Но това е вече дълга тема. Аз имам един въпрос, който, честно казано, сега ми хрумна, ама по повод една разправия с ВСС от днес. Знаете, че по член 32 от Закона за адвокатурата адвоката може да заверява преписи от документи, които има от страните си. Видях, че сте посочили нотариалния препис от електронен документ. Кажете ми какво мислите и мислили сте по въпроса за адвокатския препис от електронен документ, защото това е много интересна тема. Тя по принцип темата за адвокатския препис е интересна и непрекъснато е въпрос на някакви спорове по съдилищата, но този въпрос явно ще стои сега пред адвокатите. Как според вас стоят нещата с представени от страните на адвоката електронни документи, които той може да завери като препис? За съжаление на нас адвокатите, адвокатската заверка няма материална доказателствена сила, поради което, разбира се, нотариалната заверка е предпочитано средство за доказване на това откъде е този препис, откъде е снет, в колко часа, че е бил действително там. Адвокатската заверка се третира като препис на електронен документ на хартиен носител, който е представен от страните и той трябва да бъде заверен. Това е за наше съжаление, но може би така е по-балансирано в съдебната система, защото в крайна сметка сме страна по делото. Трябва да убедим съда. Аз и да съм съгласен с вас. Да, надявам се ме чувате. Извинявам се предварително за гласа. Благодаря за възможността да се включа в днешната дискусия. На първо място поздравления за положения труд, не само в рамките на книгата, но и на докторантурата, което е едно съвместно усилие, така че целият колектив въвлечен в това заслужава моите поздравления и предполагам на всички в залата. По повод това, което ни представихте и така в последно време спомената технологична неутралност, това е първата тенденция, за която бих искала да ви попитам и след това за още една. Считате ли, че
така с времето актовете, които са насочени към регулиране на цифровото пространство, продължават да спазват този така характерен. Дадохте до някъде добрия пример на GDPR, който се характеризира с тази технологична неутралност. Примера, който дадохте по-късно, е свързан с акта за изкуственият интелект, който така колкото повече го четем, толкова повече възниква у нас въпроса дали и как се спазва това така като добър стандарт в вписването на такъв тип документи с нормативен характер, спазва този принцип за технологична неутралност, имайки предвид от една страна подхода основан на риска, от друга страна класификационните критерии за всички видове риск, които са изложени в регламента. Така, като пример мога да дам защитните елементи, като едно характерно понятие за високорисковите системи, числото с плаваща запетая по-голямо от 10 на 25 степен и други такива много конкретни неща, така че първият ми въпрос е какво е вашето мнение относно технологичната неутралност на по-новите документи, а второто е как оценявате тенденцията, свързана с регулирането на цифровото пространство от гледна точка на следното. 90-те години имаме един характер на законодателството, който ни дава от страна на Европейския съюз мерките, които трябва да бъдат постигнати, без да въвлича законодателя точните правила и стъпки, по които тези мерки да бъдат постигнати, наблягайки на директиви предимно. Дадохте примера с директивата от 1985 година, преди общия регламент за защита на личните данни, директива от 1995 и така. 2000-2010 ударно повече регламенти се приемат, така включително и за по-чувствителните теми от цифровото пространство, и така стигаме до 2024 година с акта за цифровите услуги, където много характерно вече за този по-нов тип актове е едно многопластово, така от гледна точка на компетентните органи регулиране. Само в областта на изкуственият интелект, по акта за изкуственият интелект имаме 5 органа на европейско ниво и 3 типа национални органи, които могат да бъдат, разбира се, така заедно да функционират или разпределени. Имаме в България 7 органа, които ще са определени за високорисковите системи само на този етап. Така че това са едни много интересни тенденции, как регулираме технологиите. Ще съм ви благодарна, ако споделите вашето виждане. Доцент Христев има лекции, затова помоля да го извиним. Ами аз всъщност ще си позволя да дам думата на Сияна, която е според мен доста задълбочена в тази област. Само бих казал преди това, защото все пак предполагаме въпроса и към мен, че първо на втория въпрос все по-често използването на регламенти. Тук жалко, че доцент Христев тръгна, той може би ще да каже повече, но основанието на всички тези актове, аз съм го разгледал и в книгата за цифровото пространство и цифровата политика, основанието за регулиране въобще е развитието на вътрешния пазар и интеграционните процеси. И с оглед тези цели, законодателят е предприел, че те могат да бъдат постигнати чрез регламенти. Причината, имайки опита на директивата за защита на данните, е, че различните интерпретации, дори малки разлики в прилагането на директивата на национално ниво, не само като законодателство, но и като съдебна практика, могат да създадат много големи регулаторни проблеми за транснационалните корпорации, които обработват данни, и това пречи на развитието на вътрешния пазар. Това е моят отговор на този въпрос. И дам думата на Сияна. Може би малко изненадах, но... Няма проблем. Аз съм готова. По принцип мога да говоря конкретно понеже повдигам въпроса за акта за изкуствения интелект, защото имах така удоволствието да съм в Европейската комисия, точно когато се обсъждаше. И всъщност за мен, ако трябва да съм честна, един пример наистина за вид
регулация, която малко трудно може да се нарече технологично неутрална. И това стана ясно още в самия процес, още когато регламентът беше на етап проект, защото всъщност когато влезе неговото гласуване, всъщност в този момент дойде всъщност и бума с ChatGPT. Тоест най-известният пример всъщност за изкуствен интелект, който ние използваме в нашето ежедневие, въобще не беше предвиден да бъде регулиран специфично от акта за изкуствения интелект. И това всъщност текста, който имаме в момента, който е за големите модели, който по някакъв начин се опитва да регулира това, беше въведен от Европейския парламент в последния момент. Тоест не беше обмислен нито смислено, нито структурно по същия начин, както остатъка от регламента, което по условие прави текста по-слаб. И всъщност ние това го виждаме веднага. В момента още не е влязъл изцяло в сила. Има разговори и дискусии дали ще се отложи, дали ще се отменят части от него, дали ще се промени, упрости по някакъв начин, както в момента има опит да се упрости и GDPR. Отново със същите всъщност аргументи, че де-факто той не е устоял както трябва тестът на времето. И в самия акт за изкуствен интелект по същия начин се предвиждат и още много делегирани регулации, директиви, кодекси на поведение. Какво се случва тогава? Сега видяхме с първия кодекс на поведение. Много силно лоби също при формирането на тези допълнителни правилници. Отново се нарежда в една или в друга посока, в зависимост от кой въздейства в Брюксел по-силно, което според мен лично е пример за не особено високо качество на законотворчество. Надявам се наистина да видим малко по-различен подход, макар че с последното предложение за упростяването на GDPR не съм сигурна, че се движим в тази посока, но е изключително и труден проблем едновременно с това. Така че хората там и те не са магиосници и те се опитват да разберат технологиите заедно с нас. Може би до малко плашеща степен не ги разбират до степента, до която би трябвало, но това е моето мнение. Впечатлението ми е, че надявам се да има някакъв вид промяна в практиката за това как всъщност се предлагат такива законопроекти, защото тези в момента не мисля, че е идеалния. Коментар? Има някой друг? Или въпрос? Да, още един въпрос имаме. Здравейте, аз няма да поставям нови въпроси. Мисля, че достатъчно бяха поставени. По-скоро бих искала да поздравя колегата Господинов. Той ми е бил студент едно време. Всъщност искам да му обърна внимание, че в слайдовете, които представи по отношение на адресатите на книгата, пропусна една много съществена част от аудиторията, която би следвало да бъде заинтересувана от книгата. Всъщност да ви поздравя, че сте я издал като книга, а не е останало само като дисертация, тъй като това е голям принос и за правната наука, не само за правната практика. И тази аудитория, която пропуснахте, са преподавателите по право. И аз смятам определено, че благодарение на всички подкрепи, които сте получил, е много ценен принос, който ще има и за правната наука, това, което сте написал. И така много се радвам, че по някакъв начин имам известен принос във вашето формиране като юрист и се радвам, че сте проявил интерес и смелост да се развиете и отвъд обучението като магистратура по право. Там нататък не съм следила вашето развитие, но ето сега се радвам да видя и други познати физиономии, които са в аудиторията, т.е. други колеги, които също проявяват интерес към развитието на правото и от гледна точка на теорията, и от гледна точка на практиката. Така че поздравление на доктор Господинов и ви пожелавам успех на книгата, в която категорично вярвам, че ще се случи. Аз лично с голям интерес ще я прочета. Сега я закупих и ще се радвам да споделим впечатление и след като я прочета. И тогава ще си оставя възможността да ви задам въпрос от гледна точка на моята тясна специалност, която вие предполагам, тъй като не видях никъде директивата за защита, т.е. не видях никъде защита от дискриминация и обърнатата там тежест на доказване. Може би още не съм успяла да прегледам всичко в детайл, но ще видя и там от гледна точка на работодателите дали с оглед на цифровото пространство има нещо и за мен, или ще трябва да тълкувам в развитие. Много ви благодаря и пожелавам успех на книгата.
Само нещо да кажа по отношение на дискриминацията. Има текстове, макар че тя не е в част от цифровото пространство, но въпросът с законовото смекчаване на стандарта на доказване, както аз го определям, в член 9 от Закона за защита на дискриминацията, е разгледан като именно пример за такова смекчаване на стандарта на доказване и доста съдебна практика. Надявам се да е полезно. И има и директива сега за платформените отношения на работниците, нали, работниците в платформи, как беше точно на български, но там тя не касае гражданска отговорност, но и там също има правила за доказване интересни. Мисля, че имахме още един последен въпрос. Или? Не? Може ли един въпрос? Да продължи темата за AI акта на пазара. В момента, включително и в България, има най-различни български стартъпи и други, които предлагат агенти за създаване на най-различно съдържание, които ползват най-големите известни модели на Google, OpenAI и така нататък. И във връзка с отговорността, ако това съдържание, което се генерира от такива агенти, се нарушава някакви права, от кого можем според вас да си търсим отговорността и разни обезщетения? От създателя на агента, който е някаква друга компания, има много примери, или от големите създатели на модели, което би било доста трудно? Сега, това не е моята стриктно сфера на експертиза. Всъщност трябваше да има директива там, която да урежда точно въпросите за отговорността при изкуствения интелект и всъщност именно заради това тези въпроси не бяха покрити в самия акт за изкуствен интелект, но по един или друг повод, предимно лобистки, въпросната директива отпадна, т.е. предложението отпадна, т.е. няма да бъде това уредено по някакъв по-различен начин от основните правила, които си се прилагат. Т.е. в момента няма някакъв специален режим, който се прилага. Това е накратко, може би да има по... Аз само ще добавя, че в книгата е разгледан и въпроса с тази директива, която беше оттеглена в частта, която е за възникващи технологии и изкуствен интелект, тъй като там бяха предложени едни много комплексни и интересни механизми за смекчаване на стандарта на доказване, които заслужават да бъдат разгледани. Не знам дали като добър или като лош пример, но ако ето именно за академичния интерес, мисля, че макар и практически вече да няма голямо значение, академично ще има. За съжаление или за радост живеем в епохата на индустриална революция и аз смятам, че сигурно правото не може да функционира със същото темпо. И ще ми се да поговорим малко за двете. Първо смятам, че GDPR, въпреки че имаше някои успехи, имаше доста повече неуспехи и като цяло ми се струва, че правото на Европейския съюз е свръхрегулаторно, което задушава иновациите. Това не е, разбира се, само мое мнение. Слушайки внимателно презентацията, оставам с впечатление, че всъщност гражданското общество, гражданската мисъл трябва да бъде много по-натоварена да си гони правата, отколкото това трябва да бъде оставено в ръцете на регулатори, защото те, разбира се, са доста по-бавни. В този ред на мисли, има ли и някакво предимство на англосаксонската система, базирана на прецеденти, в която тя може да иновира много по-бързо, защото се очаква, че гражданското общество е будно и следователно и юридическата практика ще наваксва доста по-бързо, в сравнение с европейското право, което е много по-тежко, тромаво, много повече разчита на някакви формални формулировки и на това правото да бъде форсирано чрез първа регулация, след това прилагане в държавата, след това местен регулатор, пък централен регулатор, много тежка администрация. И това всъщност забавяне не ни ли обрича и на много по-бавна иновация в сравнение с Великобритания и САЩ. Колегата Анастас Пунев, ще дам на него думата, макар че аз имам мнение, но той
То малко на воле, понеже имаше доста неща, за които исках да взема отношение и сега ще трябва и тях да си ги кажа. Аз съм напълно съгласен, понеже съм на вашия спектър на компаса, не толкова близо до този на Димо. Така че GDPR е доста голям и тежък провал изобщо за европейското право за мен. И AI Act е абсолютно същото и то още по-лошо. Включително с това, понеже стана дума за тази тема, с базовата заблуда, поне според мен на AI Act, че трябва да се забраняват модели, а не употреба на модели, което в крайна сметка абсолютно спира иновации и растеж. Плюс, разбира се, изключително неясно дефинираните правомощи на Европейската комисия, която съвсем свободно може да вкарва едни модели във високорисковата група без всъщност да има капацитет за това и подготовка. Така че този целият наратив аз го подкрепям изцяло, но не съм сигурен, че той има общо с това каква система е, дали прецедентна или не, защото това вече е свързано с ролята на съда. То може би прецедентната ще е по-добра, ама с английски народ или не знам. Тоест, нека това да не го подценявам и всъщност тук пак е много въпрос на суверенитет. Не мисля, че ние бихме работили с такава система по-добре, по начин, по който да й вярваме повече. И всъщност интересно е, понеже този пример някакси може би исках да го спомена някъде, но макар че изглежда, че ние имаме много по-стрикна, стандартна, суха и съответно по тази причина неиновативна система, всъщност в един от примерите, които и в книгата са много подробно описани, именно неразрешените платежни операции, нещо, което всъщност имаме доста практика на ниво български съд, ние до голяма степен, въпреки ясната рамка на директивата, успяхме да се измъкнем от нея. Тоест не да се измъкнем, но успяхме да вкараме много разум и много разумно тълкуване в начина, по който се разпределя отговорността, защото базовата идея е банките винаги да отговарят за всичко, специално в този случай, в тази хипотеза. И началото съдебната практика у нас беше тръгнала в тази посока, но постепенно тя се преобърна и започна да налага доста ясни стандарти за това какво е груба небрежност, така че наистина все пак да не е винаги потребителя прав. В ситуации, в които очевидно сам си е направил това, което си е направил. И това доказва, че невида на правната система е най-ясният репер за това дали в крайна сметка правилата се прилагат достатъчно общо и достатъчно гъвкаво или не. В този смисъл, ето това е пример, който имаме ясна уредба на европейско ниво. Би трябвало да не сме окей с това, защото знаем какво стана с GDPR и така нататък, но всъщност това нещо може да проработи през българския съд или всеки друг съд и съответно да даде една достатъчна гъвкавост. Така че не е до системата, съдебната поне. Има ли още един въпрос? Да. Димо, аз искам само да те поздравя за задълбоченият анализ. За аудиторията позволявам си да говоря на ти на Димо, тъй като ние сме колеги от университета и аз не съм се съмнявала никога в това, че той някой ден ще издаде нещо толкова интересно като тази книга. Поздравления за нея. Мисля си, особено в последната една година, че за всеки практикуващ юрист ще бъде все по-важно, тъй като ние живеем в една наистина виртуална реалност буквално. Така че тази книга ще стане буквално настолна книга, си мисля, за всеки практикуващ юрист, тъй като все повече фактите и данните, с които ще боравим, ще бъдат в дигиталното пространство. Силно се надявам съдът да я прочете, тъй като аз лично имах практика с Софийския районен съд. Бях приложила по едно дело най-обикновена електронна имейл кореспонденция и съдът отказа изобщо да я разгледа, да я коментира, което беше за мен изключителна изненада, тъй като ако разполагах с разменена кореспонденция чрез български пощи между страните, вероятно щях да я приложа за съда, но в днешно време такава почти вече не съществува. Всичко почти като кореспонденция, а и не само, ние дигитално. Наскоро прочетох и статия как
елементарно разплащане, купуването на едно кафе ще се случва с лицево разпознаване. И нашите биометрични данни ще стоят някъде, някой ще разполага с тях, ще ги пази и те ще оторизират купуване на едно кафе. Така че мисля си, че действителността ни се променя с огромни темпове и тази книга ще бъде изключително ценна и важна. Още веднъж поздравления най-искрено. Това беше страхотен коментар за завършек на дискусията. С това ще ви помоля вече да преминем към неофициалната част. Димо ще остане тук пък да подписва книгите за тези от вас, които искат подписано копие. Благодаря!